ние отново ще се помолиме от Божия живот. Бог иска да издигаме ръце към Него, защото най-важният гост тук, който присъства, това е Исус Христос от Назарет. Заедно със своите ангели Той е тук и цялото небесно войско празнува и се радва поради рождения ден на моя син. Благодаря на Господ, че Той ми го даде. Преди да се роди, минахме малко чрез изпитание. Дори казаха, че може да не се роди. Но Бог е този, който дава живот и Бог е този, който отнема живот и Той определя и благославя дните на човека. И всеки един от нас трябва да знае, че нашия живот зависи от Бога. Нашата съдба, нашия живот. Всичко, що правим в този свят, всичко го правим за Божия слава. Не сме събрани само тук, за да почетеме рождения ден на моя син, но по този начин ние отдаваме и възхваляваме и даваме почет на Господ, който е Бог и Господар, и Цар на царете, и Господ на господарите. Защото всеки един от нас е жив благодарение на Господ. Всеки един от нас съществува благодарение на Неговата милост, на Неговата благост. Защото Бог е милостив и Бог е любящ. Бог днес ни дал живот. Нека всеки един от нас да оцени този живот, който Бог е дал и положил. Това жизнено дихание, за да може ние да дишаме и да съществуваме. Трябва да оценяваме това, което Бог ни е дал. Това, което Бог е направил за нас. Затова, нека наистина в това време, в което ние живееме, ние знаем, че живееме в тежко, усилено, трудно време. Но Господ е казал и тази вечер призовява всеки един и казал: елате при мен всички, които сте отрудени и обременени. Елате и вземете от моето време, защото моето време е леко и благо. В Божието присъствие сме защитени, в Божията сила Бог ни пази. Затова нека ще се помолиме. Вие се помолихте одеве за моя син. Аз ще се моля за вас. Господи небесни, святи Отче праведни, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Благодариме Ти, Бог мой, за Твоята милост, за Твоята благост. Благодариме Ти, че си милостив и състрадателен, Господи, към човечеството. Благодаря Ти, че сме живи и здрави, че сме тук, Господи, събрани, за да може да отпразнуваме рождения ден на моя син, който си го дал, Боже. Защото Ти си казал да оставим децата да дойдат при Тебе, защото който не приеме като детенце Божието царство, той никак няма да влезне в него. Затова Ти си ги възлюбил децата, Господи, и си ги благословил. Боже, аз благославям всеки един присъстващ тук на това място. В името на Исус Христос, нека това благословение, което си обещал на Авраам, нека това благословение да си излива тук тази вечер върху всеки един от нас. Боже, моля Те, Господи, в името на Исус, да благословиш всяко едно семейство, да благословиш, Господи, тук на присъстващите техните деца, да ги опазиш от болести, да ги опазиш от този свят, от всяка негативност в този свят, който тяло има в живота ни. Господи, моля Те да бъдат благословени при влизане и при излизане, да благословиш волата им, добитъка им, да благословиш всичко, що имат, Боже, да благословиш трудът на ръката им, да благословиш, Господи, в името на Исус Христос, Боже, техните нужди и да благословиш техните семейства, защото те от Тебе се молеха, Господи, за моя син. Така, Господи, аз се моля за Тех, Боже, както си казал, да се молим един за друг, за да може, Господи, да бъдем благословени, да бъдем сънаследници, Господи, в Тебе, Боже мой. Господи, отвори Царството Небесно, Боже, изливай Твоето благословение върху всеки един тук на това място, Господи, Боже мой. Моля Те, Господи,
ако имат проблеми, ако имат нужди, Господи, ти да разрешиш и ти да снабдиш, Господи, според Твоята слава. И аз те моля за 100-кратно благословение в техния живот, според Твоите обещания в Твоето Слово. В името на Исус Христос Ти благодариме, Господи Боже, попросих и помолих. Амин, Боже. Мисля да дойда да ви насърчи с 2-3 думи. Нека да благодарим на хвалението, че са дошли да уважават моя брат Георги, така и всички. Нека Бог да ви благослови, брат и сестри. Нека винаги да благодарим на нашия Господ, че ни дава всеки ден живот. Когато ставаме, всека заран, ние трябва да благодарим на нашия Господ, че ни дава още ден живот да живееме. Нека тези дни да живееме за нашия Господ. Наистина, Бог е милостив към всеки един друг. Нека да почетеме нашия Господ. Аз ви благодаря, че сте дошли тук на това място, че сте уважили моя брат, моята сестра, както майка Трайчо. Нека Бог да ви благослови каквото искате от Бог да ви даде, брат и сестри. Най-вече ви пожелавам здраве да имате. И другото останало, което искате, Бог ще ви даде. Но нека винаги да позвеме нашия Господ. И каквато нужда да имаме, на първо място Бог трябва да бъде в живота ни. И всичко, че ни се прибави. Бог е истинен и верен във всичко. Ние хората, ако се промениме, Бог не се променя. Той е един и същ. Както преди и сега е винаги. Господ е верен на всеки, който го призовава от сърце и от душа. Наистина аз пожелавам на моя брат Георги, на моята сестра, както на Трайчо и на дъщеря му, малката Серда. Нека Бог им даде здраве и се обиде от здраве. Пожелаем винаги Божията милост и благост да вървят редом с тях. Нека наистина Бог да ги благослови. Дома им. Наистина, Боже, благодарим Ти, Господи, за всеки ден, че ни даваш хляба и водата, Господи, и въздуха, който дишаме, Боже. Защото нито един си оставил, нито гладен, нито жаден, Боже. Благодарение на Теб, ние съществуваме, ние имаме здраве и ние дишаме, Господи. Благодаря Ти за хвалението, Господи, за всички останали, които са дошли и са уважили, моя брат. Защото аз вярвам, че Твоите ангели, Твоето присъствие тук на това място, защото хвалението как Те хвалим, така и ние Те хвалиме, Господи. Защото достоен си, Боже, да Те хвалиме, да Те величаеме. Защото Ти даде живота си за нас, Господи. Даде всичко си от себе си, Боже мой. Така, Боже, ние ги почитаме като наш Господ и като наш Спасител, Боже мой. Наистина, Боже, нека като пъти винаги да ни пази, Боже. И където да сме, Боже, да призовем Твоето име, Господи, и да Те хвалим, Боже, защото заслужаваш много, Господи. Много, много, Господи. Наистина, бъдете благословени, брат и сестри. Пожелавам ви здраве и мир в вашите семейства. Бъдете благословени от Исус Христос. Алелуя, Боже.
Боже, Твоите руде, и България. Боже, Боже, милостиви Боже, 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 Ти си той велик. Боже, Боже, милостиви Боже, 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 Ти си той велик. Зявяй, Боже, болните люди, своето помазание и ги помажи. Благославяй, Боже, нашия пастир, своето помазание и го помажи. Боже, Боже, милостиви Боже, Боже,